Инициативата "Правосъдие за всеки" ще сезира Европейската комисия за това, че парламентът бави разглеждането на техните 7 предложения, които бяха подкрепени от повече от 5000 подписа на граждани. Това стана ясно на дискусия за съдебната реформа. Две посоки в продължение на реформата очерта бившия правосъден министър Христо Иванов. Вторият пакет промени в Закона за съдебната власт и няколко ключови избора в системата. Той каза, че различни лобита вече се интересуват от битката за председател на Върховния административен съд и нов Висш съдебен съвет, до които остават около 2 години. Според Иванов, при избора на политическата квота в съвета трябва да залегне условие тези, които издигат кандидати, да казват откъде ги познават и по какви критерии са ги избрали. Твърде често народните представители гласуват за хора, които могат да бъдат описани като котки в чувал. Едни или други задкулисни лобита ги лансират без особени обяснения. Тези хора се знаят, че отиват там да търсят рахат, да се радват на високите заплати и вместо да носят една култура на ново лидерство и нова отговорност, те всъщност продължават модела на услуги, продължават модела на зависимост,